етапи един от значимите за спринтьорите с третата си победа. Има за какво да се гордее Тим Мерлер. Тук точно пред Колизеума наистина ще я помни тази победа. И тя беше убедителна. Да, вярно. Джонатан Милън имаше проблема с това догонване. Ще бъде по-интересен спринта най-вероятно, но... Определено не, обаче не отнема от престижа на успеха на Тим Мерлер и на Судал Куикстеп отбор, който все пак записа 4 етапни успеха в тази годишното Джиро. И натрия много от себе си Тим Мерлер през тази година, защото казахме, че той беше на високопланински лагер в Тенерифе. Нещо, което прави всяка година преди големите обиколки, нещо, което му се отплаща. И ето, че това го изведе до 3 етапни успеха на успешната му голяма обиколка. Сега започваме с награждаванията и на отделните фланелки. Пръв е победителя за бялото трико Антонио Тибери, който е пети в генералното класиране. Преди това ние ще чуем интервю с Бен О'Конър, който пък завършва джирото на 4-та позиция.